Здравейте! До края на сезона пари за Левски има. Това стана ясно от дискусията, която е много разпалена и продължава да тече между ръководството на клуба, което дава своите разяснения пред феновете, които пък имат основателни въпроси. Какво ще се случи? Продължаваме да следим наживо всичко в залата, от която предаваме. Ако има повишаване на напрежението, веднага ще включим и картина. Можете да ни пишете и във Facebook. Там можете да виждате и картината на живо. Продължаваме обаче с другите новини от днес. Една от основните е, че след 2 години и над 400, извинявайте, разпита, полицията в София задържа момче, което е заподозряно за убийството на ученик в Борисовата градина. 19-годишният студент по право Йоан Матев е заловен с нощи, след като свидетел е показал мястото, на което се намира ножът, с който е извършено убийството. Разследващите са установили, че причината за нападението е грабеж. В деня, когато отне живота на 16-годишният Георги, заподозрения и по-малкият му брат са били в Борисовата градина. След убийството Йоан е променил външния си вид. Репортаж от новините на канал 3. На специална пресконференция на прокуратурата и столичната полиция бяха разкрити подробности от разследването и как се стигна до залавянето на Йоан. Ключов момент за разкриването на престъплението е показание на свидетел, който завел разследващите до оръжието на убийството – ножът, с който бил наръган Георги. Това се случило с нощи. Ножът е даден за ДНК-анализ. Над 400 лица са били проверени по случая. Вече са събрани достатъчно доказателства и е повдигнато обвинение за жестоко престъпление, обявиха от прокуратурата. След убийството Йоан спира да ходи на училище, но все пак го завършва. Кандидатства право в Благоевградския университет и е прият като студент в първи курс. По информация на канал 3, семейство Матеви живее в столичния район Младост, а през август миналата година убиец е взел шофьорски изпит отново в София. Бащата на Йоан е граничен полицай. Казва се Ивелин Любенов Матев и работи на Калотина. Конкретното лице, което към момента е привлечено, така ни влезе в полезрението преди 5-6 месеца, мога да кажа. Но тъй като за доказване на това престъпление е необходимо да бъдат събрани качествени доказателства, бяха проведени и ползвани абсолютно всички оперативно-издирвателни възможности, които разполага прокуратурата и Министерство на вътрешните работи, за да се постигне крайния ефект. Направени са изключително дори една от експертизите, мога да кажа, че прецедент по нейната сложност и това, което тя доказва, но стигнахме до там, че благодарение на нея така докарахме лицето Йоан Матев до пейката, където по време и по място, където е убит Георги. Към настоящия момент е на 19 години. Към момента на извършване на деянието е бил на 17 години. Това е лицето, на което сме повдигнали обвинение, което смятаме, че сме събрали доказателство, обосноваващи това обвинение, което ще ни позволи да внесем искане за задържане под стража. Самият Йоан е променил драстично външния си вид след престъплението. Както се променя външния вид и с оглед на това, че лицето към датата е непълнолетно, знаете, в тази възраст така децата възмъжават, по-дълга коса, брада, значително покачване на килограмите. Престъпникът се е възползвал от правото си да не дава никакви обяснения на разследващите. Ако бъде съден и признат за виновен, ще бъде третиран към момента на престъплението, когато е бил непълнолетен. Така наказанието му може да бъде от 2 до 8 години затвор. Въпреки големия успех на полицаите от днес, драмите във ведомството не стихват. Вътрешният министър Пламен Узунов беше разпитан след вчерашното уволнение на главния секретар Георги Костов. Държавното обвинение проверява, оказало ли е политическото ръководство на МВР натиск чрез заплаха върху професионалното ръководство на ведомството. Прокурор от Върховната касационна прокуратура е разпитал Узунов и още двама души – директорът на дирекция вътрешна сигурност в МВР и шефът на инспектората в Министерството. В сигнала си Георги Костов е описал и заплахи към него. И твърди също в сигнала до главния прокурор, че е бил на практика заплашен, че ако не го стори, ще бъдат активизирани и изнесени 10 броя сведения от бивши служители на Министерството, които пък са били напуснали под натиск на Георги Костов. Лидерът на БСП Корнелия Нинова отрече партията да има общо със смяната на главния секретар на МВР. Нямаме отношение към това, което се случва в момента в Министерството на вътрешните работи. Бихме искали служебния кабинет
да гарантира абсолютно честни и прозрачни избори. С кои кадри ще го направи е решение на служебния кабинет. След изявлението на Нинова, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов се зачуди кой в такъв случай е поискал отстраняването на Георги Костов. Служебно внимателно продължава на Нинова, когато не заяви, че не знае кой сменя висшата професионална фигура на МВР. Не знае кой сменя областното управител. Не знае кой сменя бордовете на летища, пристанища, фирми, на всяко. Но въпросът е кой? Защото когато дойде БСП на власт или БСП доминира едно правителство, следва въпросът кой? Считате ли, че е сериозно да излезеш и да кажеш пред българската общественост, че избраното от твое правителство не знае, премиера не знае, госпожа Нинова не знае, кой предлага смяната на главния секретар? И то по един криминален начин. Проверката на прокуратурата е за изнудване на Георги Костов и евентуална злоупотреба със служебно положение, но не и за законността на освобождаването му. Дори сигналът за бомба днес не спря работата на Общинския съвет в столицата. Взривно устройство в сградата на общинарите не беше открито, но докато течеше претърстването, те не спряха да обсъждат цената на билечето от 1 лев и 60 стотинки, която съда обяви за незаконна. И обещетението за софиянци заради аварията в Топлофикация. Колко пари са влезли в транспорта от незаконната цена на билета? Търсим отговорите от заместник-председателя на Столичния общински съвет от БСП Милка Христова и председателя на Транспортната комисия от ГЕРБ Екатерина Йорданова. Добре дошли и на двете. Благодарим. Добре. Предизборната битка в студиото и от общинарите обаче започва сега. Цената на билетчето едва ли има някой, който да не е чува в цяла България, не само в София, затова, че тя е 1,60 лв. Как да четем решението обаче на административния съд? Заповядайте, госпожо Христова, да започнем с вас. Вие като опозиция първа. Да, благодаря за дадената ми възможност. Благодаря. Решението лично за мен не беше неочаквано, тъй като в самото начало на обсъжданията ние твърдяхме, че това предложението за изменение на наредбата е икономически необосновано, липсва сериозна мотивировка, липсва анализ икономически, поради което твърдяхме, че едно такова решение не може да издържи в съда, тъй като България има закони, те трябва да се спазват. Това ми казва административния съд, да. Обаче. Това сега ще кажа, сега ще кажа какво точно, ще се опитам да кажа какво точно казва съда. Разбира се, решението е публично. Всеки един, който желае, може да се запознае с неговите мотиви. Съда на практика отмени цялата наредба като незаконосъобразна, като основните аргументи на съда са в няколко посоки. Едната е, че неправилно е формулирано основанието, въз основа на което се издава наредбата, но по-съществените мотиви на съда са в това, че на практика липсва икономическа обосновка, липсват посочени правила и механизъм, по който е изчислена еднократната цена на билета, и ще се опитам да бъда малко по-конкретна. До тази наредба действаха правила, приети 2000-та година от Столичния общински съвет, така, по които цената на еднократния превозен документ се определяше по формула. В тази формула се преценява себестойността, броя на пътуванията, определя се цената на еднократния билет и въз основа на тази цена се определят стойностите и на останалите превозни документи. А сега е премахнат, тези правила с наредбата, тези правила бяха отменени, но не бяха заменени с други. Така че тази наредба на практика няма механизъм, от който да е ясно как се определя цената. Просто се каза, че тази цена трябва да е 1,60. Сега. Други аргумент, ако позволите, с който беше отменена наредбата, е това, че в случая има една социална несъразмерност. Т.е. тежестта се прехвърли само върху една категория граждани. Тези, които пътуват преференциално с дългосрочни билети, за тях се запази цената, а тези, които пътуват инцидентно или нямат финансовата възможност да закупят превозен документ, върху тях прехвърлихме 60%. Да, това е записано, аз нося решението, мога да го цитирам. Госпожо Йорданова, сега обаче отговорете директно на мотивите на съда. Защо грешка ли беше, не го доизчислихте ли? Защо не заложихте формула, с която да покажете, че по някакъв логичен начин, чисто икономически, сте изчислили цената на билетчето от 1,60 лв.?
Вижте какво. Аз първо благодаря за поканата. Разбира се, че няма да влизам в юридически спорове с колежката Христова, уважаван юрист от мен, която все пак е и защитник по това дело. Така че в детайлите и в юридически тълкования няма да влизам. Още повече аз като гражданин на правова държава няма да коментирам решението на съда. Това е едно междинно решение, това е междинен етап. Това решение, такова каквото е, го приемаме към този период, към този етап и разбира се с намерението да обжалваме това решение на по-висша инстанция, защото аз смятам, че ако има слабости, то това са слабости свързани с аргументацията от страна на нашите защитници по делото. Няма да говоря за, както ви казах, от юридическа гледна точка. Аз вярвам обаче, че ние аргументирано сме взели решението тогава, когато сме се произнесли по отношение на наредбата. Вярвам, че наредбата, която ние взехме, по отношение, която касае не само единичната цена на единичното пътуване, която касае всички преференциални пътувания, която касае политики, която засяга политики и всъщност дава рамката на тарифната политика, е правилна от гледна точка на решението. От гледна точка на устойчивост. Няма как да не приема формулата къде обаче. Аз ви питам като председател на транспортната комисия. По каква формула точно го изчислихте? Защото очевидно, че и Върховния административен съд същото ще попита. Разбира се. Като председател на транспортната комисия аз ще кажа, че ние в един и същи ден гласувахме две решения. Едното решение беше свързано с самата наредба, а решението преди това решение беше свързано с икономическата рамка. И тези два дебата течаха паралелно. И в решението, което е свързано с икономическата рамка, ние имахме възможност да се запознаеме с анализите, които бяха предоставени от страна на експертите. Ясно. Анализи, които са задълбочени анализи и не случайно, ще кажа, не случайно сумата, която беше определена там и която по време на дебатите, за която ставаше дума от 15 милиона и половина, се потвърждава и сега от последните изводи, които правиме, след като толкова време вече тази цена и тази тарифна политика съществува. Икономическата рамка се гледа от Столичният общински съвет и се приема в мандата на ГЕРБ. Тази икономическа рамка е съпътствана от много... Исках да разбера по която е изчислявано, иначе рамката е ясно. Рамката е ясно, че вие всичко сте подкрепили с експерти и наредби. Така, промяната на механизма представлява това. Правилата, които са от 2000-та година... Да бъдат заменени с нови. Вижте сега, правилата в 2000-та година са правила, които са достатъчно устаряли, но те не означават, че не са вярни. Като сметки. Ние не коментираме това, ние променяме механизма и при нас вече водещото се превръща икономическата рамка. И това е нещо, което ние смятаме, че е вярно. Трябва да й дадем думата. Значи, аз няма, не искам да ядосвам госпожа Христова, защото тя има възможност да и може и я защитава нейните аргументи и в съда. Но аз ще кажа, че за нас, като общински съвет, за нас е важно да направим политиката устойчива и в интерес на гражданите. И когато сме променяли наредбата, сме се водили само от това. Да разбера, хикс, игра. Не може да... Не може формулата, вижте, по която... Аз вижте, няма формула. Не е вярно това. Не е вярно това. Аз искам да кажа, че по този начин ние не можем да опростяваме нещата и не можем да сведем целият дебат около формулата. Казвам, че имаме промяна. Той така опростява нещата, като иска формулата. Не искам по този начин да ми слагате думи в устата, които не съм казвала. Казвам, че аз уважавам съда, но казвам, че когато една инстанция оцени, ние не нямаме право да съдим. Ние просто ще изчерпваме всички възможности, за да и се надяваме и вярваме, че на следваща инстанция ще бъдат взети под внимание всички аргументи. Защото от това, което аз проследих по отношение на процеса, знае, че преди последното заседание нашите юристи са предоставили достатъчно, но много по обем документи, повече от две папки, които доказват правотата на тезата, свързана с изчислението на цената. Но не са имали време, съдиите са бързали да се произнесат? Аз казвам, че не е приключил съдебният спор. Не се е произнесла последна инстанция и затова ще изчакаме решението. Но по отношение на
целесъобразността на това решение, на тази наредба, твърдя, че то е целесъобразно и в интерес на гражданите на, на София. Госпожа Христова, сега аз имам привилегията действително да бъда адвокат по това дело и да познавам цялата документация, включително и двата черни класьора, за които твърди колежката Йорданова. Тези класьори няма никакви правила. Има единствено само годишни финансови отчети, договори, които са сключени, и на практика никаква липсва икономически анализ. И още нещо ще кажа. Самите адвокати на Столичния общински съвет, тогава, когато бяха задължени от съда да посочат начина, по който са определили цената. И защо само на еднократния превозен билет, знаете ли какво направих? Какво? Приложиха правилата от 2000-та година, за които е изрично в решението се пише, че се отменят. Тогава аз казах, че се опитваме с една отменена наредба да мотивираме немотивирана наредба, което е нонсенс в правото. Смятам и още нещо. Смятам, че тогава, когато се обжалва едно решение, няма как да не го оспорваш и няма как да не го коментираш. Така че на колегите, когато обжалват пред Върховния административен съд, ще им се наложи да кажат с какво точно не са доволни. Днес си позволихме в декларация на представителите на БСБ в Столичния общински съвет да дадем един дружески съвет. Колеги, не оспорвайте наредбата. И не оспорвайте решението, по-скоро извинявам се, решението. Ако не оспорят решението, това ще кажа защо. Защото решението е безспорно немотивирано и няма съд в тая страна, който да остави в сила немотивирано решение, ако иска да спази закон. Не губят нищо, може пък. Разбира се, да ще кажа какво е. Губят софиянци, които още няколко месеца ще плащат цената на високата цена на билет. Сериозен последиците, удар на месеците. Последиците ще бъдат... Да. Няма как обаче тук да не се намеси и да кажа, че това е категорично невярно, защото ако дори, разбира се, когато числата говоря, дори БСП трябва да мълчи. Защото ако да, наистина има промяна, завишаване на цената на еднократното пътуване, но по принцип, чрез тази наредба, ние не ощетяваме, а даваме възможности на софиянци и даваме възможности за много по-евтино пътуване. И тук няма да се съглася с спекулациите, които правят колегите по отношение на социалната несъизмерност, по отношение на социални политики. И ще кажа, тази наредба и политиката, която има столична община по отношение на градския транспорт, е изключително социална, най-социалната в страната. И ще кажа, че независимо от това, че за последен път цената на билета беше актуализирана в 2008 година. От 2008 година до този момент минималната заплата беше в 2008 година 220 лева. Миналата година тя е 420. Не отива на БСП да говори по този начин за социална политика. Най-социалната програма имаме по отношение на, на транспорта. Имаме нови начини, които дават допълнителни възможности за евтино пътуване, и отново казвам, числата говорят. Картата, едногодишната карта, дава възможности да се подходят. Толкова. Давайте сега, че нямаме време. Това ви разбрах 2008 година, да кажем, че до тогава все пак беше преди икономическата криза, която ни удари 2009 година, и тогава заплатите сякаш бяха съизмерими с сега, нали? Общо взето. Не, мога ли да кажа за справедливото решение? Не, това не е. Колега Йорданова, наистина, когато числата говорят, може би трябва да уважаваме и софиянци, тяхното усещане за справедливо, ще кажа само това. Точно така. Какво справедливо има в едно решение, което на практика липсващите 15 милиона в системата на транспорта ги прехвърли в тежест на най-уязвимата част от софиянци? Кои категории граждани пътуват с еднократно билетче? Хората, които не могат да си позволят дългосрочни превозни документи поради финансова невъзможност, хората, които пътуват инцидентно, и хората, които нямат нужда да пътуват всеки ден. Какво направихме? Пронудихме ги да купят дългосрочни превозни документи. Принудихме ги да си купят коли. Принудихме ги. Още нещо ще кажа.
Дори с риск колегата да каже, че спекулирам. Целта на тази промяна беше да увеличим привлекателността на градския транспорт, да качим хората, да ги свалим от автомобилите и да ги качим. Какво постигнахме? Факта на по-големите задръствания, ако щете, и замърсеността на въздуха, по някакъв начин се дължи и на новата цена на билетчето. Не може, това да, го, е не може да го отречете, обаче, не, госпожа Жернова. Кое не мога да отрека? Да повече коли в София? Не е вярно, това категорично не съм съгласна с това. Ще кажа. Категорично не съгласна съм с това твърдение, защото то не е вярно. Аз ще кажа, че от 2008 година до сега изключително много се подобрява транспортната услуга. И всички тези инвестиции, които се правят в автобусния парк, които се правят в парка, те са в подкрепа на това да правим средата по-добра и въздуха по-чист, защото ние закупуваме автобуси на природен газ. Тогава, когато ние влязахме в този общински съвет, средната възраст на автобусите беше над 30 години, близо 40. В момента никой тя не е 19. Това е абсолютно вярно, но това не може да стане. В момента изглежда доста по-прилично, това не може газа да... по-евтиня в някаква степен може... в сравнение с 2008 това година. Това не може да става без инвестиции. Кажете ми, тези 14 искам... милиона лева, които до момента са влезли от по-скъпото билетче. Моля само нали, да кажа... За какво... Не, аз ще кажа всичко, което ме питате, но това, което време казва колежката Христова, е категорично невярно. Кое, за това... точно? Кое е точно? Това, което казахте накрая. Че ние в момента взимаме едни 15... Че хората ни предпочитат личните си автомобили, не когато пътуват на кратки разбирания. Ми нека значи, да направим една анкета, аз предлагам да попитаме гражданите. Аз смятам да не подценявате интелекта на софианци и да си служите с евтин популизъм по отношение на тази тема, за която е изключително деликатна тема, но тази тема ни гарантира устойчиво развитие на градския коя транспорт. Точно? Коя е тази тема, която ние, гарантира не устойчивото развитие? Не, няма да говорите само за еднократното пътуване, защото ви казвам, че тази наредба касае не само това. И вие ли искате да лишите софианци от възможността сега да пътуват под 50 стотинки да и да пътуват наредба... за един лев на сега, ден неограничено? Не, вие говорите достатъчно дълго. Вие сте адвокат. Аз зная, че винаги можете да намерите начин да сте над мен. Но ще кажа, че и няма да се оттегля от това мое виждане. Политиката на Столична община в областта на транспорта устойчива. Добре. И в посока на подобряване на качеството на услугата. Тези 14 милиона лева, които са влезли в повече заради по-високата цена на билетчето, за какво ще бъдат използвани? Защото от Центъра за градска мобилност казва, че те няма да бъдат за инвестиции. А вие до сега говорите, че те се влагат. Не, аз ще кажа, че тези 14 милиона лева, те не са нещо допълнително. Аз ще кажа, те са част от икономическата рамка. Те са част от системата. Не го разбирам. Ще отидат ли за нови автобуси или не? Тези ще отидат и за нови автобуси. И за нови включително могат да. А защо казват от Центъра за градска мобилност, че няма да се за инвестиции? Вижте какво, защото за никой не може да ви каже точно тези 14 сега милиона точно, къде ще отидат. Това беше... Но това, което е важно да се знае, и ще ви дам един прост пример. Какво просто би могло да се случи с едни 14 какво милиона. Едни 14 милиона биха могли да донесат едни 70 милиона, ако се използват за съфинансиране, да кажем, на част от един голям проект. Добре. Защото в темата... някакви икономически фантазии. Съфинансиране на голям проект, не, който не е свързан с транспорта. Да било... Не, няма никакви икономически фантазии. Да, може ли, темата, тъй като колежката е юристка, на нея я отива да говори и тя ще предпочита да говорим за юридическо... Тя говори от вас, обаче. Не, не, тя ще иска да дадем думата. Не, тя ще иска да говорим за надявам се, че тази вечер сме се събрали да коментираме решението на съда, последиците от това решение и евентуално оценката на софиянци за това какви решения взема органа. Решението на съда не е последно. Само ще кажа, разбира се. Решението на съда не е последно. Това решение това е етап. Това е решение на една инстанция да, и ние ще обжалваме на втора. Но по отношение на целесъобразността на тази наредба, ще кажа още веднъж, че тя дава гаранции за това, че ние ще продължим устойчивото развитие на градския транспорт и ще предоставяме на социалната на софианци по-добра услуга. Край, госпожа Йорданова, госпожа Христова сега да вземе думата и да доразвиете тезата си, че всъщност ако това обжалване стане искате факт през върховния административен съд. Искате да кажете за правните последици от това решение? Какво следва от тук? Това означава, че ние ще продължим да си плащаме все още скъпото билетче. Тъй като наредбата до момента, в който бъде окончателно отменена, това означава да има влязло в сила съдебно решение, тя продължава да действа. Това означава, че ако действително колегите тръгнат към обжалване на това решение,
До момента, в който Върховният административен съд се произнесе с решение, то ще бъде окончателно, така, тъй като той е последната инстанция, ние ще плащаме старата цена. Искам и още да кажа нещо на софиянци. По силата на тълкователно решение, което даже нося, което беше прието миналата година старата на 27-ми. Ще... Да, не ви разбрах, извинявайте. Старата цена ще от 1,60. Плащаме... Ще плащаме цената от 1,60. Докато не излезе решението. Ако излезе решение, ако тази наредба бъде потвърдена от нейното отменение, тогава автоматично тя се отменя и ще се възстанови старата наредба. От там нататък вече въпрос на решение на Столичния общински съвет е дали ще разработи нова наредба, която вече ще изработи съобразно указанията, които вероятно ще даде съда, за да може пак да, дали ще е същата цена. Малко ми е трудно да приема, тъй като това казвам. Хайде, може по-висока да ни граждани на София, какви може ли още все пак да кажа, госпожа Милка Христова все пак призовава да се върне старата цена, но нека да не забравяме, че това означава да се върне цената на годишната карта от 350 на 500, картите за 10 пътувания. Колко човека са си купили такава карта? 16 700 човека при положение, че за цяла година, че при положение, че за цяла година 2015 твърдите, че 15% софиянци, от пътуванията се осъществяват за интелекта на софиянци, госпожо Христова, не, и не дейте да ги тласкате във вашия ефтин популизъм. Аз разбирам, че ние сме всяка година в избори. А, не можете да ги тласкате толкова. Но просто има избори. Хората са интелигентни. Хората пътуват всеки ден. Всеки ден се качват на автобуси. Само да ви кажа, че госпожа Христова беше на ваша страна и каза, че ако си напишете правилно наредбата, всъщност вероятно може и по-висока цена. Аз мисля, госпожа Христова е юрист, тя можеше да помогне в писането на наредбата, ако смята, че не е написана добре наредбата, защото ние дебатите сме ги водили в комисии, не сме ги водили в сесия. А само обаче искам да кажа за това, че госпожа Христова каза няколко пъти вече, за това, че хората не могат да си позволят, видите ли, да платят 1,60. Хората, които пътуват, са инцидентните пътници, социалните групи. Айде сега да убедим 15% от гражданите като инцидентни граждани на столицата. Всички социални групи са защитени през превозни документи и там има нарастване във всичките тези сегменти на превозни документи, което означава, че хората наистина... Така, колега, колега Родова, бяхте се явили пред съда, може би нямаше социалния, нали? Тя е социална функция. Което обаче... Разбирате обаче, което има едно много интересно тълкование, което в решението, нали? Аз казвам, не искам да коментирам решението. Как ще обжалвате без да коментирате? Такова чудо няма. Не, няма да водим... Значи, освен жалбата да ви е бланкетна, моля съда да отмени решението. Не, госпожо Христова, вие ще се борите с юристите в съда, сега, а не ние задочни спорове сега, да пред гражданите на София. Защо не съм помогнала в писането на наредбата? Защо? Бързичко. Ще кажа веднага. Ще ни... Първо, наредбата не беше разпределена в комисията, на която съм член стопанската. Второ, съветниците научиха за новата цена от радиото и от телевизията. А всичко беше свършено в така недобрия стил, много набързо, без достатъчно аргументи. И тогава, когато ние казахме, че не трябва тази наредба да се гледа на тази сесия, не трябва да се приема, мнозинството наделя, смятайки, че така както гласува с силово, силово ще се справи и съда. Добре. Благодаря на българския съд, че беше на висотата на закона. Да кажем на хората, че те не могат да си търсят обезщетение с задна дата след това решение на съда, дори след решението именно, на Върховния именно, административен това се опитах съд. Да кажа, че има тълкователно решение, което от миналата година на Върховния административен, който не позволява за незаконосъобразни актове, които са отменени, да се търси с задна дата обезщетение. Но аз мисля, че софиянци получиха своя реванш. Не, софиянци... Мисля, че социална... Че... Не на първа инстанция. На първа инстанция. На второ може много да ми се иска, не вярвам, не, че решението ще бъде потвърдено. Колежката все пак е дългогодишен политик. Айде запълнете в плана няма да... за преразработването. Този ентусиазъм да го вложим в разработването на новата наредба и с едни колективни усилия да получим един документ, който да издържи преценката и на гражданите, и на съда. В крайна сметка... Което ще ви се наложи, и ако ги позволи и чуе нашето мнение, надявам се, че няма да се срещаме повече в съда. Няма да се срещаме тук по такива госпожо поводи. Христова, свършите ли? За нас ефтиния популизъм не е тема. За нас е важно да дадем услуга на гражданите на София. Добри работни места на хората, които са заети в този транспорт. Тя е качествена и самите факти говорят за това. А шофьорите защо протестираха от градския транспорт? Шофьорите не протестират. Няма такова нещо. Шофьорите не протестират в градския транспорт. Имаше преди седмица-две някакъв инцидент. Няма такова нещо. Инциденти може да има. Хората имат право да протестират. Ние сме в
нормална държава, но има ред, по който се протестира, така че шофьорите в градския транспорт не протестират. Бихте ли се справили? Но просто... Не можем да заключим разговора така. Искам да кажа, че услугата е добра. Хората ползват всеки ден градския транспорт. Той всеки ден е видимо по-добър. И нашите усилия, заедно с колегите от БСП, трябва да бъдат в това да подобриме Но се има пък казва, че цената трябва да си напишете нова формула, по която да го изчислите. Ключа към успеха е тогава, когато сбъркаш, да осъзнаеш грешката си и да продължиш напред, като я отчетеш. Заклинанията е едно на едно. Равен резултат помага. Единствено ГЕРБ е показвал в годините и никога не е оспорвал, когато има грешки, разбира се, и това сме и го казвали публично. Това е факт. Един на един равен резултат ГЕРБ БСП в началото на кампанията предизборната, която официално започва утре, между другото експертите от столичната община. Наистина могат да им завидят голяма част от кандидатите за депутати, които са в листите, поне от към уменията, които те наистина имат. А иначе, за убийството на брата на севернокорейския лидер Ким Чен Ир и за отношенията между големите икономики Китай и Съединените щати. Темата започваме след минута. Останете с нас.